Идеята за продукта, който ще произвеждаме, възникна в случайна ежедневна ситуация. Установихме, че липса информация за институциите, осигуряващи услуги за децата с специални образователни потребности, към които родителите да се обърнат. След проведено предварително маркетингово проучване беше установено, че обществото не разполага с информация за проблема. Нашата мисия е да осигурим информация на обществото и на родителите на деца с специални образователни потребности, къде могат да намерят такива институции, които да помогнат на тяхното дете за неговото адекватно интегриране и социализиране. За нас всяко дете е ценно и неповторимо и то трябва да намери място в обществото. Нашата фирма иска да покаже на тези семейства, че не са сами в своя път, защото за отглеждането на едно дете е нужно цяло село. Нашият продукт е тениска с тематична щампа, която показва, че децата са най-ценни в света, като към нея има етикет, който дава информация за институциите, които показват проблемите на децата с специални образователни потребности. Детство мое, така си ми потребна, все се мъча света да обърна, бях на отпръчка при теб да се върна. Пак ви умруча, държих петак да скрия, пак се скучи то да вдигна олелия, пак с пипер да поръся филия от хлябача. Детство мое, на ръстено етажно,